моля да спри. И да, почнахме. Зрителите ми на YouTube, аз съм Пис и тук сме от канала Хахагели. Оу, шит. И сега снима на CS 6. Добре бе, откъде тия що не пазят? Здрасти. Има ли това? Оу, шит. И да, както знаете, ми лагва вече. Добре, добре! Добре, какъв е то, бе? Омага! Какъв е то, бе, хора? Омага! От всички страни, от всички страни. Какви са тия, бе? Най-накрая убих един. Той е войник някой станал. Аз па още съм си най-малкия. Не, брат. Както има един. Yes, бе! Кетчо. Ей, шит! Добре, само мога да псувам. Много мразя псувам. Айде мри, бе! Като котки. Добре. Добре, стягам се вече. Ай, отиваме там. Отиваме на път. Както AJ казваш. Отиваме на омък на антенната любов. Че така ме добре. Къде, бе? Не, браво. Саша, кажи нещо. Какво така? Ми ще кажа, че сега си готвя яйца. Ти не си реал, бе. Аз ядох яйца за обяд. Извинете, че подсмърчам много, както ми съм болен и не ходя на дата. Омага, всички са някъде. Yes, бе! Yes, бе! Yes, бе! Омага. Да, това ще бъде епизод 1 на геймплей на CS. Щях да кажа CSGO, но ще има и CSGO. Купил съм си играта от Steam, но пък нещо не ми тръгва, защото компютъра ми е слаб. Скоро ще го поправят и ще мога да снимам на нея. И да, този канал ще ще се занимаваме с Харито много сериозно. Гати. Само да мога да го убие. Браво, да не умря. Браво, бе. Не ще се занимаваме. Ти понякога. Ясно. Какъв това? Това е нашия. Омага. Много съм злевате. Не съм играл CS от много давна и сега нещо ужас. Иначе преди какви пента правих. Сега тук ние не можем и един кил да направим. Айде, хедшот. Още един хедшот. Ще убиеш ли клипа? Ще убиеш ли клипа после? Виж какви хедшот да направих. Направих клипа преди малко. Айде, квадра направих! Маля за малко пента. Вече съм войник даже. Ще го гледаш ли клипа после? Да! Не, бат. Банан. Тук има трипъл джъмп, което за типични фан сервери е доста типично. Ще има... Утре ще има един влог за канала. Още един хедшот.
Аз участвам. Да, ще бъдем на Копривщица с класа и в автобус ще снимаме нещо. Дано ви е интересно звук, предполагам не и сега ни убиват. По-скоро ни убиваме тях. Тук видях някой. Изтъглите по-точно. Тук ни убил. Това е най. Хо-хо, мада! О, не. Добре, направих. Колко кил съм направил? 10 киловатт. Аз съм на четвърто място. Браво. Все пак съм на четвърто. А, не, за малко един хубав кил да направя. Напомням ви да се абонирате и да лайквате и да харесате Facebook страницата. Нали, Саше? Ало? Да. Омага тия лепнаха ли, бе? Те ни търсят, брат. О, шит. Добре. Омага. Добре, в редитор съм вече. И да, брат ми, ако гледаш този клип, да знаеш, че съм станал по-добър. Не ми говори. Омага! Ом, за малко го бия пак. И да, нормалното време за клипове ще бъде 15 минути. Да. Ако ви е кратко, после ще става повече, но просто сега казвам ви, компютъра ми не е зле. Нямам времето да поддържам толкова. Много клипове и ще трябва много време да ги рендвам, което ми е много проблем, ама все не. Много бавно ще се рендват. Сигурно на седмица ще има по 3 клипа, което според мен не е толкова много. Но пак е нещо. Това даже е доста за една седмица. Да, има хора, които снимат на седмица по 7 пъти, бак. На ден по един клип, като босото. Снимат на ден по няколко пъти. Ох, чай, че тук се изложи. Е такива кофи ще правя. Аз ще гледам едно Мале, филмче. каква кофа направих? Аз ще гледам едно филмче. Ти знаеш какво ще е това филмче. Без цензур. Сам не го казва, че тук ще ме банят от YouTube. Окей. Някой има ли от тебе? Пак и майка. Не, ще гледам американски татко. Какво? Това е много готино. Пая ли, бе? Пак се изложи. Мале! Тук е опасно, бе. Yes, бе. Не. Yes, бе, каква глава? Не, бе, това не беше глава. Ами, още 3 пъти да умра и мисля да спирам клипа. Мале! Може и повече да е, не знам. Ако не си го играта. В смисъл, аз ще почна повече. В смисъл, ще продължа с играта, но не знам. Мале, как се случи? О, не. Аре, бе, нуп, къде цели? О, мале. Ужас. Много съм гледал. Абе, така справя, бе. Бам.
И къде бе той, бе? Този калак. Руски калак. Руски калак. Ако знаете, Саша е от Русия, не знаете със сигурност. Да. О, мъга бе, къв то бе? То беше хакер. Не, бат, то беше хакер. 100%, аз ти цирам главата и това да умира. Майко! Добре. Как ми изпил това? Майко! О, не. Не. Yes. Не. Мале! Али Реза, лошо ми е. Вземете си аспирина на двойно повече цена от Али Реза. О, лошо ми е. Харесайте му страницата и ще се абонирате за моят канал. Извинявайте. О, браво е. Браво бе, нуп. Така казва. Браво бе, нуп. Нуп. Яйца тук ме убиха, бе. Okay. Не бате. Чакай. Weapon. 1, 2, 3. Его. Божествени са! Само малко калак ще играя. Защото не знам. Защото съм терорист, обичам да играя калак. Или както казва Саша. Защото съм терорист. Не, той не казва, че да не шлюпва, нали Саша? Да. Аре, кажи нещо, Само седиш и се напиваш тук. Да, напием се. Папам яйца. Вече съм започнал. Аз ядох преди 1 час сигурно. Защото нормално си хора не ядат рано, нали Саша? Матен, как 3? Сега е 3 и 115 минути. Добре, тук явно няма дигъл. Манига. Не знам. Забравял съм тия номерата на оръжията. След тая игра ще избера, в смисъл, след тая част, като ме убият, ще избера дигъла. Защото без дигъл не мога игра, хора. Виждате колко съм нива. За колко кила? 22 кила, добре, не е толкова знам. Играта 15 минути. Мале, как ме размазах. Добре, така. 3. Имало, брат. Ето, така вече ще ги смажа. Добре. Сега ще ги смажа и всичко става. Колко още ще продължава клипа? Мисля, малко ще успирам. Виждате ли, батко ви Хриси, колко е лош? Ще спира клипа. Бате, виж колко стана дълъг. Това ще бъде за този клип, хора. Верно ви е харесал. Тук има доста... Абонирайте се, не забравяйте да се абонирате. Да, лайквайте Facebook страницата и там каквото искате правете, лайквайте този клип и...